Здравейте, вие сте епизод 5 от поредицата на GTA San Andreas и отиваме при Райдър, мисля, че. Трябва да има. Добре. Явно ще е в другата част или в тая, не знам точно. Не знам, принцип, не знам колко мисли ще изпълня тази. Гаджето на Sweet. Ало! Трябва да имаме нещо в гаража. Една кола да имаме. Докато не имат, като нямаме оръжия, патрони и сега. Да, иначе. И отиваме при Sweet. По-точно при брат ми Sweet. Те са братя. CJ и Sweet са братя. Всъщност и отиваме до брата си, трябва да кажем. Изключим радиото и так по-добре да се направите на български, защото много помага. Добре, с тази ръка не ми е добра. Това има ли снайпер тук? Май няма. Ще използвам на гранатомета. Да, знам. Той почти е умрял. Също не може да му цели. Но почти и аз съм умрял, да кажем честно. Така. Така трябва да намерим една с 4 врати. Нали, с 4 места за Sweet и неговото, за неговото гадже. Така. Така. Трябва да се върнем в нашето гето. А те някакви ни гонят всъщност. Али не знам какви са. Добре, тази врата да се затвори. Трябва да си затваря вратата, ще изпадна нека и после си джиби. Ще има време май за още една. Няма да при Sweet. Ще е при Big Smoke. Такива дари по газа. Йо, са при Big Smoke. Аре бе. Сега защо трябва да го гледам за вода? Но първо ще ходим май да хапнем. По-точно отиваме да ядем и ще ходя на фитнес. Аз. И така, ще е една мисия за този епизод, но утре ще са повече, защото няма да има време иначе. Утре ще при Райдър. Така. Да. Готово е. Наядохме се.
готов. Така. Добре, сега да фитнес. Подяволите, защо ме стрелят? Не знам, всъщност. Така. Та. Ще да потренираме. Отива така. За колата си джей. Така. И отиваме да тренираме. Първо ще го набия този. Само това ли беше? Искам да се бия с него. Окей, бе. Виж бе, смачковото бой, бе. Смачковото бой. Ето. Давай си, Джей, ти можеш. Извинявам се за клавиатурата. Много шумна музичка. Трябва да взема време. Неговия клип 100% не е така. Много ужасна тази клавиатура, но тази е... Ще се много ама... Ето те на две да я покажа. Мускулите ми се качват, това е добре. Изчакам малко си бе. Ще направим 15 там. И това ще отнема сигурно. Така. Май си замери. Так. Това ще отнема. Еми, до другия път. Това беше всичко от мен. До скоро. Чао!